Твой ден продължава, уважаеми зрители, заедно с колегата Иван Радев от FactCheck.bg. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Дезинформацията, насочена срещу зелената сделка, е най-голямото предизвикателство за проверителите на факти в Европейския съюз. Вярно ли е това и защо? Проучванията показват, че по време на предизборната кампания това зелената сделка, зеления пакт на Европейския съюз, беше темата, която беше атакувана най-много с дезинформация. Това са данните на Европейската мрежа на проверителите на факти, която беше събрала над 2400 проверки от 40 организации от различни европейски държави и ги беше обобщила по теми. Разбира се, войната в Украина е една много актуална тема, но темата, която изпъква пред всички други, е дезинформация, насочена срещу политиките на Европейския съюз във връзка с така наречената зелена сделка. Иване, позволявам се да си говорим на ти. Какво е твоето журналистическо обяснение? Защо тази тема бе толкова удобна дъвка, заложена в предизборната кампания? Защото зелената сделка е тема, която обединява няколко други теми. От една страна обединява темата за климатичните промени, която много често е обект на дезинформация. Въпреки че има широк научен консенсус, че има климатични промени, че те се дължат на човешка дейност, че човечеството трябва да предприеме действия срещу тях, дезинформацията на тази тема продължава. Другата тема, която е свързана, е енергетиката. Разбира се, енергийния преход, отказа от възобновяеми горива, но най-вече, и затова може би постави зелената сделка на първо място, тъй като зелената сделка е нещо, което е свързано с европейските регулации. А Европейския съюз е много удобна мишена да бъде атакуван на тема регулации. Това го видяхме по време на Брекзит. Изобщо цялата кампания за Брекзит беше базирана на това, че Европейския съюз забранява или има регулации, които не са разумни, които пречат. Това започна още от 90-те, скриват темата за кривата краставица, как Европейския съюз забранява кривите краставици, Европейския съюз сега ни задължава да едем насекоми, нали, това друга удобна дъвка, нали, задължава в кавички. Разказвали сме за това. Зелената сделка е нещо, което Европейския съюз се опитва да наложи този енергиен преход посредством най-различни механизми, които има и които са трудни за обяснение. Това ги прави много удобна мишена, защото всъщност целта на дезинформацията, основната цел на дезинформацията, тя е да подкопава доверието. Да подкопава доверието в институциите и да внушава не толкова, че някоя партия или политическа сила или държава, в момента съвременната пропаганда така работи, не толкова, че те са добри, че те са съвършени, колкото да подкопава цялостното доверие и да обърква хората. Хората да започват да вярват, че всъщност ги управляват хора, които са некомпетентни, хора, които не работят в техния интерес и хора, които измислят глупави регулации, само и само да пречат на развитието. Последният ми въпрос към теб е: проработи ли тази тактика, стратегия на онези, които използваха темата за дезинформация? Тяхната тактика работи с натрупване. Една от целите на дезинформацията по време на предизборната кампания беше да свали активността, да свали избирателната активност, да внуши на хората, че няма смисъл да гласуват, че всички са еднакви, че така или иначе тези избори за Европейски парламент не си струват, че европейския проект като такъв не си струва. И това всъщност помогна на радикалните партии. Ние го видяхме не само в България, на други европейски държави, но в България много очевидно и заради умората от изборите избирателната активност беше изключително ниска и това помогна на партии, които първо разчитат на твърди ядра и партии, които разчитат на контролиран вод и помогна и на крайни партии, които са антиевропейски, които са точно срещу зелената сделка всъщност. Много ти благодаря, че беше тук. Очаквам те отново с още любопитни данни по отношение на вашата работа, свързана с опровъргаването на фалшивите твърдения и изкарването на преден план на фактите, защото, за съжаление, се намираме в доста сериозна вълна на дезинформация, която не знаем колко дълго дори ще продължи и дали това е новото.
днес. Благодаря ти, Иван Радев от FactCheck.bg, тук в студиото на Твоя ден. Уважаеми зрители, това е финала. Бързаме към новините. Водещите теми ще видите, ако останете с програмата на Нова Нюз до утре сутрин.